Здравейте и добре дошли отново в канала на Природен живот. След дълга пауза тук в YouTube, решихме да споделим нещо с вас. Връщаме се. През изминалото време се фокусирахме върху на пръв поглед най-важните за нас неща. Качеството, развитието, обученията, екипа с който работим и така нататък. Но колкото повече задълбочавахме в работата си, осъзнавахме, че има знания, опити и истини, които е редно да бъдат споделяни с хората. Затова от днес започваме с нова енергия и съдържание, което ще бъде полезно, практично и съществено за всички, които се интересуват от строителство, дървени конструкции и, разбира се, устойчив начин на живот. Очаквайте видеа с ясно поднесена информация, практически примери и гледна точка, родена от ежедневната ни работа. Ако и вие вярвате, че можем да строим по-добре, по-здравословно и най-вече по-разумно, останете с нас. Предстои.